Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Предстоят за кой ли път парламентарни избори и надежда за редовно правителство. Европейските структури, съвета на министрите, парламента и комисията, всичките вече в нов състав започват да работят след проведените избори до дни. Агробизнесът очаква промени. Ще следи за изпълнението на дадените обещания от Урсула фон дер Лайен, дадени преди поемането на втория мандат за управление на Европейската комисия. Българските кандидати за народни представители ще се надпреварват с обещания пред електората. Експертен поглед върху ситуацията с Иван Христанов, бив заместник министър на земеделието. Здравейте, господин Христанов. Здравейте, как сте? Отново сме пред избори, отново агробизнесът ще бъде облъчван с обещания. А кои обещания от старите вече и повечето неизпълнени и кои нови обещания се очаква да се чуят, например, от партията, в която вие членувате? Ние нямаме, как да кажа, нови обещания, защото докато не бъдат изпълнени старите обещания, новите няма как да имат сила. Аз ключовото... По принцип говоря. Ключовото, когато говорим за сектор земеделие, е най-накрая да подчиним институциите, финансирането и контрола на реалните земеделци, да пресечем схемите и кражбите и да дадем възможност наистина българското земеделие да покаже потенциала си. Защото, ако позволите да дам един пример, отново се говори за схеми, отново виждаме, че има действия на Европейската прокуратура. Примерът кой е? Моля? Казвате, отново има примери. Кой е един от примерите? В момента, за съжаление, ми обягва. Добре да е, сега наскоро, така да се каже, беше хванат служител на фонд земеделие с подкуп. Това като че ли беше така позаглъхнала тази практика, да я наречем с процентите, но тя явно, че се съществува. Другото е с въпросните търговци на зърно, които Олаф разследва сега и Кьовеше. Нали така? Всъщност, точно това е примера, който търсих. Благодаря ви много. Този служител на Държавен фонд земеделие, за съжаление, виждаме и аз, може би сте проследили, където контролния орган, областна дирекция безопасност на храните, са укорявани в това, че рекетират ресторантьори и предприемачи. И в края на краищата ние продължаваме да виждаме, че по агрохранителната верига, като започнем от вноса на препарати за растителна защита до крайния клиент, корупцията е това, което диктува, а не е реалния пазар. За мен продължава. Без корупция няма страна, в която да няма корупция, но тук като че ли размера на корупцията, но само се подозира, тъй като наказани няма в съда, е като че ли в по-големи размери. Вие сте известен с експерт, който е непримирим към корупцията, нали така? Благодаря за твърдението, но понеже вие повдигате много важен въпрос за размера на корупцията, ние наистина трябва да го кажем. Размера на корупцията, размера на схемите в България са толкова големи. Но това е лозунг, как да кажем не? Тя корупцията не е ли заложена в самите вратички, които се остават в закони, наредби и т.н. и понякога си мисля, че такава липса на експертност не може да се допусне в един закон или наредба и че това умишлено тия вратички се отварят.
Нека да ви кажа как работи. Хайде. Това наистина е. Да. Нека най-накрая хората да го чуят прав текст. Политическия кабинет, обикновено назначен от партийни пионки, влиза в Министерство на земеделието, вика експертите и шефовете на дирекции един по един и започва да им дава заповеди, които нерядко противоречат на условията, по които ние сме се присъединили към Европейския съюз, както и нашето родно законодателство. И започват да изменят закони през наредби и подзаконови нормативни актове, за да могат най-накрая да направят някоя схема, за да може да се случи това, че Така, вид удобен за нарушение, да му предадат такъв вид. завърши мисълта. Една гора, която е създадена с еврофинансиране, днес бива изсечена, за да бъдат направени общински или някакви такива фотоволтаични панели. И ние няма как да не си задаваме въпроса, добре, тогава защо ние похарчихме тези пари? По същия начин е с животните и заявяването на пасища, една изключително болезнена тема. Хубаво Знаете заговорихте ли за как? тия животни. А Знаете защо как? министър Вътев беше поел такава борба с тия виртуални животни и накрая никакъв резултат не чухме? Директно ви питам, вярно ли е, че ако до Брюксел достигне истинската информация, истинските резултати за виртуалните животни, има опасност да не бъдат спрени пари и да връщаме пари в годините назад. Директно ви питам. Има опасност, абсолютно реална, и говорим не за стотици милиони, говорим за милиарди. И Е, много добре. лесно могат да бъдат Значи, източени вече. скривайки, държавата става съучастник, ако тя не предостави истинската информация в Брюксел, и което още по-лошо означава, че тази схема не може да бъде пресечена. Може да бъде пресечена Как? това, което правихме 22-а година. Как хванахме виртуалните животни? Знаете ли колко са ваксините, които са неизползвани всяка година? Е, как Те сега са ваксини купувани. няма, пък сега говорите за неизползвани ваксини. Това е много важно, защото ако едно животно съществува, неговата ваксина как ще стане неизползвана? При положение, че вакцинационната програма е задължителна, а не пожелателна. Именно когато погледнете броя на животните, които се водят в системите, видите и броя на ваксините, които са заявени, броя на ваксините, които се използват в продължение на годините назад, вие може да разберете колко са животните, които не съществуват, защото те систематично не могат да използват ваксините. Кой и 165 защо? хиляди Кой и да защо се попитам. затваря очите? Кой и защо? Затварят си очите отново политическия кабинет, защото парите, които биват откраднати, за да през пасища и през държавния поземлен фонд, през общинските пасища, най-накрая се паркират в партийни каси и гарантират тяхното преизбиране и репликиране на този корупционен модел. В А това се същото време. говори и това е чудовищно. Но защо никой не се заеме да запретне ръкави и да го докаже? Първите Всички го 6 месеца знаем на това. 2017 година отстранихме 16 000 животни от регистрите, които са използвани за заявяване на пасища. Аз лично, както и екипа ми, сме подавали сигнали в Европейската прокуратура, по които се работи и има ефективни действия, включително срещу лица, които са председатели на браншови организации и за които разкрихме фантомни животни. Когато някой не запрята ръкави, за да свърши тази мръсна работа и най-накрая да освободи животновъдството от оковите на схематичеството, има само едно обяснение. Той е или некомпетентен, или е част от схемите. Господин Христанов, в едно интервю казвате, няма да цитирам точно естествено, че има председатели на асоциации, които сядат на масата за преговори с правителството и тия председатели всъщност трябва да бъдат в затвора. Защо спестявате имена? Аз също знам такива.
но те са недосегаеми. Показваха се животни измрели в техните стопанства. Доказа се, че има виртуални животни. Те обаче представляват, представете си, пред изпълнителната власт цял един сектор. Това е цинизъм. Вероятно, когато казвате констатирани умрели животни, фантомни животни, изобщо резултатите от проверката, визирате Куюнджийски. Там, доколкото знам, ние викахме и полиция, Българска агенция за безопасност на храните със съдействието на полицията си свърши работата и разбира се от този момент, от който си е свършила работата, но там задачата е вече на следствие и на прокуратура. Също така има хора, за които ние получихме сигнали от следствието по време на моето участие в политическия кабинет, които са умишлено закриляни. Отново говорим за лидери на браншови организации. Има и такива папки срещу тях в следствието, но те се държат на трупчета, за да може съответния лидер, като дойдат избори, да му дръпнат юздите и да му кажат бягай да купуваш гласове. И понеже това все пак е в фаза, в която ние не можем да разкриваме информация, знаете много добре, че има и такива условности. Съжаление, няма как да го направим, но това са едни от най-разпознаваемите, нека да кажем, най-крещящите, най-вокалните лидери на браншови организации. Господин Христанов, вие започнахте борбата за закриване там на лабораторията в Капитан Андреево. Епична борба. И човек, като започне такава борба и започва да се бие главата в стената, не му ли идва на ум, че е много по-добре да се сложи парите в джоба, имам предвид подкупа, отколкото вероятно, ако е така, да получава заплахи. Вие лично получавахте ли заплахи? Да, аз получавах и заплахи. Екипа около мен получаваше заплахи. Да, ние получавахме и предложения за подкуп. Но в края на краища това е според мен и въпрос на родолюбие, въпроси на семейни ценности. Разбира се, когато аз откажа подкуп, мога да говоря само в качеството си на само собствено лице. Не мога да говоря от името на другите, но аз не мога да си позволя тази морална деградация да се прибера вкъщи и да се срамувам да погледна трите си деца в очите. Вие имате три деца, нали? Добър министър ли си аз да им кажа, не, аз съм крадец. Аз не мога да позволя подобно деградиране. И искам да го кажа също много ясно. Хората, които вземат подкуп, трябва да бъдат разглеждани като национални предатели. А който дава подкуп, той навинен ли е? Също. Всеки замесен в корупционна схема трябва да бъде разглеждан като национален предател. Неговото име трябва да се оповестява. Той никога повече не трябва да може да получи. Много важно е това. Неговото име трябва да се оповестява. Ето това не се случва. Сега една скоба отварям. Сещам се за едно стихче на руски поет, който казва така. Он знал, що вертится земля, но у него байла семя. Разбираемо е, нали? Той знаеше, че земята се върти, но има семейство и не може да потвърди, че земята се върти. Така, да продължим. Казвате, че ще продължите да се борите с корупцията. Но корупцията, в крайна сметка, не изяжда ли по-малко пари от глупавите, бих казала директно, правила, политики, вратички, законови, наредби и т.н., които позволяват потъването на европейски и пари от бюджета, от българския пари, в едни такива бездънни каци.
Нищо не се случва. Те потъват, ефект никакъв. Аз тези политики ги деля на такива, които имат реален принос към брутния вътрешен продукт и богатството на държавата, и такива, които са празни, които са преливане от пусто в празно или от единия джоб в другия. Много ясно си спомням, когато правихме стратегическия план 22-а година, че ние се стремяхме да намалим именно тези вторите, които са просто загубени пари. Реалността е, че имаме загуба на тези пари, но те не допринасят за реалното богатство на фермера, на потребителя и на държавата, но не можем да сравняваме техния ефект с дестинативния ефект на корупционните практики. Нямаме оценка, никой няма оценка колко са едните или колко са другите. Добре. Но когато кажете ви. Тя разрушава. Да, слушам ви, доизкажете се. И това беше мисълта. Да, това беше. Не знаем, какво означава? Не е ли смехотворно да се отчита, примерно, сенчеста икономика в производство на хляб, примерно казвам, защото те така цифрите са динамични, както се казва, 30%. Същите тия хлебарници никой не ги проверява, защото на бумаги тя ги няма, те не съществуват. И се знае, че са 30% и години наред продължават да бъдат толкова. Към въпроса, който зададохте и преди малко, защо? Отговор е нежелание от страна на контролните органи да изсветлят икономиката и да си свършат работата. Защо? Защото така им е наредено. Защото някои са покровителствени. Защото всички сме равни, но някои са по-равни. По-равни. Така, Оруел, окей. А, така, да дигнем малко топката. Между себе на животните, между другото е цитата. Да вдигнем малко топката сега, да излезем от България. Урсула фон дер Лайен поема за втори път ръководство на Европейската комисия, даде едни такива обещания, че зелената сделка ще бъде променена съобразно времевите срокове за изпълнение на някои от мерките. Това достатъчно ли е? Това достатъчно ли е? Там ли е фокуса на недоволството на онези фермери, които европейски имам предвид? Месеци наред бяха по площадите. Първото, което трябва да обърнем внимание, е обема на изказванията на Урсула фон дер Лайен, когато става въпрос за земеделие. Той е микроскопичен. Когато човек слуша изказванията на висшите политици на България, на Европейския съюз, той остава с впечатление, че земеделието и производството на храна нямат абсолютно никакво значение. Дори когато ги споменат набързо, го правят по начин, който не подчертава важността за цялата икономика. Това, че земеделието и производството на храна е основа на много други сектори, като например туризъм. Основната част, например при търговията. И е изключително недостоен колко малко се говори за един от най-тежките сектори, в който предприемачеството е най-трудно. Смело можем да кажем най-трудно. Когато говорим за зелената сделка, ние сме го обсъждали с вас. Зелената сделка до голяма степен като политика е неотменима. Но това политика ли е или политическо легитим решение? Защото то малко мърда в страни от научни аргументи, ми се струва. И икономически аргументи, което е още по-страшно. Слушам ви. Че политическо решение е абсолютно безспорно. Тук въпросът е, че дотолкова доколкото това е неотменима политика на Европейския съюз, но в същото време ние минахме от COVID-криза, война, която предизвика още по-големи вълни на криза. В момента Германия виждаме развитие на рецесия в тази държава.
която предизвиква още по-голяма криза. Очевидно е, че елементите на зелената сделка трябва да бъдат преразгледани, евентуално за част от тях да има малко по-дълбоки дерогации, за да се даде възможност на европейските фермери да си поемат въздух в този изключително труден момент. Когато и пазара на зърно е уязвим, няма смисъл да ви говоря за мед, например. Знаете много добре, че европейските производители на мед бяха буквално помети. Помети. И в този контекст, да, разбира се, че трябва да потърсим облекчения, поне за периода на криза. Другото обаче, което искам да отбележа в този контекст и което е изключително важно, това създава и възможности. Проследихте, че в Нидерландия имат огромна нужда да затварят ферми заради огромните емисии. Виждаме, че правителството и Европейския съюз постигат съгласие за това да субсидират ферми, за да могат да намаляват броя на животните. Което означава чисто пазарен принцип поне две неща. Първото е, че държавите, които са под квотите, могат да произвеждат много по-активно. И второто е, че на пазара ще се освободят изключително качествени стада, които ще бъдат на много ниски цени, както беше в България само до преди една година. Така че ако аз съм животновът в една нормална държава, веднага бих се възползвал да си накупя едни изключителни стада от Нидерландия и съответно да произвежда много повече, отколкото съм произвеждал преди. Но ако съм един фермер в България, няма да го направя, защото не знам кога служители на ПАП ще отидат в някоя мандра, в мандрата, в която аз предавам мляко, и ще кажат: изкупувай сухо контрабандно мляко, иначе ще затвори мандрата. Това е нещо, което се случи само до преди 3 месеца, може дори и в момента да върви. Тоест ние виждаме възможностите, които, за съжаление, България и българските фермери не могат да се възползват заради средата, за която си говорим от началото на разговора. Това, за което става въпрос, намаляване на стадата, аз си мисля, но това е повод за друго предаване. Не понамирисва ли тук малко на натиск от страна на екотерористите, както вече е признато, че ги има? Защото безспорно науката дава предложение за това как да се компенсират вредните газове, които се отделят от говедовътството. Някак си не се ли поддават политиците прекалено много, не се ли вслушват в някакви крайни такива крила на гласовете на еколозите? Напълно е възможно в определени моменти да има подобен феномен, но ние не бива да забравяме, че... Защо не бива? Защото е политически некоректно ли? Основната всъщност политическа задача е тези движения на махалото в края на краищата да достигнат средата. Един вариант, който е устойчив както за земеделието, така и за природата. Всички искаме да ядем, всички искаме и природа, която изглежда непокътната. И аз сте абсолютно права, когато казвате, че има моменти, в които като че ли се залита към екстремни позиции, нашата работа е да пребалансираме тези позиции и да казваме: ей, тук стигнахме прекалено далече. И всъщност това може да бъде постигнато, когато всички седнат на една маса и разговарят цивилизовано. Така, да завършим първата част на нашето предаване. Баланс, икономика, екология. Спираме за реклама и продължаваме. Господин Христанов, има ли някаква друга гледна точка ваша по отношение на промените, които се очакват в зелената сделка? Тоест, нека да ви задам така въпроса. Какво трябва да се промени, за да станат фермерите съмишленици, а не врагове на зелената сделка? Може би повече обяснения все пак. Може би не наказанията да преобладават, а стимулите,
Просто така нахвърлям някои мои размисли. Вие какво ще кажете? Ако обърнете внимание на стратегическия план, на теория стимулите преобладават. Тоест елементите, които могат да направят земеделието устойчиво и щадящо, са подчертани, за тях е отделен ресурс. Къде е големия проблем? Аз не знам дали го има в другите държави, но в България повече от очевидно. Когато дойде време за прилагане и вие го загатнахте, наказанията. Наказанията в огромна част от случаите са несъразмерни на нарушенията. Това беше проблем, който 22 година ние заварихме и започнахме да работим по него. Когато има несъответствие, когато има нарушение, наказанието да съответства на него, а не да бъде, нека да кажем, има проблеми с 10%, а наказанието е 100%. За съжаление, тази работа не беше продължена от кабинетите след нас и е абсолютно нормално фермерите, когато са подложени на подобно отношение, да реагират изключително негативно и директно да казват цялата зелена сделка е лоша и дори да отказват да участват в диалога, защото те вече са пострадали и припадали. А диалога трябва активно да продължи явно. И то обаче трябва да бъде подкрепен с предложения за това как ще се избегне административната тежест при прилагане на зелените мерки, как те ще бъдат съобразени с спецификата на земеделието във всяка страна, нали така? Все пак трябва да има нещо конкретно в тия обещания. Ами вижте, ние всяко едно административно усилие, което не е подкрепено от солидна комуникация с фермерите, е обречено на неуспех. То е обречено да създаде обратна вълна, особено когато хората виждат повече административно-наказателната част, отколкото административно-поощрителната част. Така че да, диалогът трябва. Аз няма да кажа да продължи, защото аз не виждам кой знае какъв диалог. Да, ние виждаме едни срещи, в които се изпокарват. Много добре знаете как протичаха тематичните работни групи в брутални скандали, в които хората скачаха един сред друг, срещу друг и се опитвахме да създадем някаква среда на разбирателство, но ние не виждаме дори в публичното пространство такъв разум. И как точно да стане? Няма как да стане. И съответно, ако Министерството и европейските органи си дадат сметка, че те дължат тази комуникация. Негативизма срещу зелената сделка, съпротивата срещу зелената сделка, ще се увеличава все повече и повече и ще стигне до момент, в който самите политици ще рискуват собствените си кариери, което ние знаем много добре, че А, ще то не вече има обича. такива случаи, така. Войчеховски явно ще бъде сменен като еврокомисар. Една от причините вероятно е и това. Но защо трябва да се стигне до там? И аз даже бих казала, като следствие от недоверието към тая зелена сделка и угрозата, която е надвиснала над фермерите да я изпълняват, се появяват така и, какво да ви кажа, евроскептицизъм, директно казано. Евроскептицизъм, който е много опасен. Наскоро ми попадна едно съобщение, че в Полша, например, там са много вироглави, както всички знаем, фермерите, започват да обмислят не излизане, но да правят равносметка какво биха спечелили, ако останат в Европейския съюз и какво биха загубили. Това вече не трябва да се пренебрегва, че видите ли, седнали там и си говорят на тая тема. Връщате ни към разговора за госпожа фон дер Лайен, която своята реч отдели на земеделието пренебрежимо много време. Да.
на европейско ниво и на национално ниво е силно подценен и трябва да бъде засилен. Разбира се, че когато диалог няма, ще печелят политически дивиденти, тези, които излизат с гръмките обвинения, нерядко чисто популистки. И ние видяхме какво стана в Великобритания след тяхното отделяне, след Брекзит. Еми, не се случи това, което очаквах. Не станахме по-богати. Не се напълни здравната каса с пари. Така, значи като заключение ми се струва, колкото и крайно да е мнението ми, че не трябва да се задушават политически некоректните мнения по отношение на зелената сделка. Има какво? Има зрънце истина, ако не и повече, в това некоректно политическо говорене за позеленяването, зеления преход и т.н. Обаче, ако сме изчерпали тази тема, има една друга важна тема. Виждаме, че продължават така наречените зърнени коридори, които от време на време се появяват съобщения за някакви аварийни спирачки, за вноса на дадени продукти. Ето сега през есента зърнения пазар ще се раздвижи отново, като че ли може би ще има отново недоволства от страна на зърнопроизводителите. Така до кога? До края на войната, чийто край не се вижда, така ли ще бъде дългосрочна стратегия и не само за Украина, и за третите страни? Никой, дори и преди войната в Украина, не говореше за недоволство на фермерите за вноса от трети страни. Няма ли да се сложи ред най-после? Говорим късогледно. В начина, по който беше структурирана европейската помощ още в самото начало. Фокуса отново беше във всичко друго, но не и в земеделието. Усилията бяха насочени във всичко друго, но не и в оценка на ефекта, който ще има освобождаване на огромни запаси. На изключително ниски цени, продажби под натиск спрямо европейските земеделци. Грешно е да казваме, че става въпрос за зърно. Далеч не е само зърното. Да, не е само зърно. Е изключително щедър бюджет за това да бъде подпомогнато транспортирането на украинско зърно, което, правилно. Но в същото време ние не видяхме достатъчно контрол за това зърното да бъде насочвано така, както бяха поети ангажименти, защото си давате сметка, че в началото на войната, заради дефицита на зърно, Северна Африка и в Азия имаше огромни проблеми, включително заплаха от глад. И когато това зърно трябваше да стигне там, то всъщност не стигна там, а удари пазарите на Е, европейските толкова ли е труден производители. контрола, къде ще остане това зърно? Това От е друга също голяма тема, да. бих искал да дая огромната разлика, когато беше освободен огромния украински запас, който дойде на изключително ниски цени, това съвпадна с български запас, който беше произведен при високи себестойности заради цените на енергоносителите, Да, горивата и ясно. азота. А господин И Христанов, тогава е да, много ми е интересно вашето мнение, ама накратко сме все пак в края на предаването. Провалиха ли се националните европейски политики по отношение на стимулирането на подмладяването на фермерството и създаване на една стабилна такава класа на средните земеделци? Само това, защото нямаме време да разискваме защо и как. Друг път, ако може да не гостувате, провал има ли в тия две политики? Има огромен провал.
И причината, накратко, е, че когато говорим, да речем, за инвестиране в друг тип компании, да речем за роботика, информационни технологии, телекомуникации, иновации, парите първо са много и второ попадат в една среда, която подпомага тази, използва се думата екосистема. Когато искаме да стимулираме малките и средните земеделци, ние забравяме, че те са земеделски предприемачи. И към тях, към малките и средните земеделци, не се отнасят като към предприемачи и самите мерки оттам стават по-скоро наливане в бездънна каца, отколкото нещо, което може да има реален ефект върху фермерите и оттам не трябва да забравяме върху спирането на обезлюдяването на регионите. Много ви благодаря за това интервю. Аз ви желая успех в изборите на вашата партия, защото е жалко експерти като вас да не влязат в съответните държавни земеделски структури. Успех! Благодаря и като заключителни думи бих искал да кажа, че българската земя е в сърцата ни. И това е част и от политиката на партията, съхранение на българската земя, на българската трапеза, на продоволствената сигурност, въздигане на българския фермер и уважението към него. Така че когато протестира, да го приветстват по улиците, както в другите европейски страни, а както не стана в България. Благодаря ви много!